Neviana Vladinova. Прекрасна лирична топка на Неви. Нови трика в български отбор. Мислени много да подхождат на композицията и на момичетата. Браво, Неви. Много хубаво изиграна топка. С всички сложни елементи, които са и заложени. Едно леко преместване преди последното. Флете имаше и няма да бъде зачетена последната ротация. Но пък много красива и затвърди своята позиция на един от лидерите тази година. Много, много лирична, нежна топка, която толкова и отива на Невиана. Хоакин Родриго, Концерто де Ран Хуес, една много всъщност популярна музика, известна музика, интерпретирана много удачно от нашия екип. Композициите на Невиана са в основата си дело на Нешка Робева. След това доста променяни през сезона и след поставянето им, точно заради уточненията на, по правилника. Много красиво търкаляне. Много упорита работа. Много така труд хвърлиха в залата нашия екип. Бранимира Маркова, главния менеджер, и Невиана Владинова. Много дисциплинирана е Невиана. 17,950 оценка, с която тя може да спори за медал, повежда в класирането. Първо място. Право, Неви.